нещата, едва всичко. Това е завода, бе, доколко... Това е малък. Аха. Това е една трета от града. Ще може и да е по-голям. От една трета. Да. Стана приятно. О, котя. Сега взимам един сандък за Байо. С играчка. Гледаш, падам за шофьорска книжка, категория D. Топ си. Тръгваш с автобуса. Не, да караш някой електробус. Спря ли, бе? Какво направи, бе, човек? Чакай да... То чака, ама ти... Връщам, а може би към 5 и с нещо. Мамо, е тук човек, колоната е сад направо. Това е най-хубавия въпрос на света. 10 лева. Тук е който да седим. Но чакай, като не бе, не бе, аз махам колана. Ще иш тука, бе. Е, що да се разходим? Е, бе, жима да се разхождаш, о, чакай да се роди новото дете да видиш какво става. Чакай, поне да минем светофара, бе. Ти ако ще не влизай там, е там на спирката моя не оставиш или нещо такова. Защото тук отзад има вход също за градината. Бойко Борисов да донеса актовете да ма ожули. Е, сега ще спра някъде. Да, бе. За той. Еми да. От тук е като стоянка за таксита. Не, ми го, няма само пълен пътници. Мерси, Куджик. Няма нищо банко. Ай.